Аз ще се гускам. Гускай ме, добре. Хей, вижте ми, избава. А ти коя си? Аз съм Бук. Бука. Да. Пази! Ти съм принцеса. Пази това! Принцеса. Аз съм доктор и винаги мога да излегувам раните. Моите, аз съм бебе и винаги имам някаква рани. Я да ми превържеш пръщето, ме боли. Аз пък нося късмет. Хап. Аз пък нося късмет. Какъв късмет? На бебетата. И на булките. И на Балерините. И на балерините. Да, гушни ме балеринке. Аз съм принцеса. Това са на бебето. Ходи си моя принц. Здравей, хайде да танцуваме. Доктор, не я правиш ли пак? А защо аз имам 3? Не, ти имаш. Я кажете сега кой какво иска подарък от дядо Коледа. Аз искам нови лекарски неща, защото другите... Да можеш да лекуваш Нещо съм по-хубаво изчупен. децата, нали? Да. Нови. Добре. А ти, Булка, какво искаш? Аз искам някакви... Булката иска мен. Булката иска мен. Не, А иска ли бебета? Иска ли бебета? но аз искам някой да ми поде една играчка бебе и нещо една играчка. Ето ти бебето. Взимай си бебето. Лека нощ, лека нощ, лека нощ.